Може си да се представиш? Красимир Спасов, живея цял живот в Волгоград. На колко години си? 29. Завършил си в Волгоград. Защо реши да останеш след като завърши? Аз обичам да живея в компактно населено място. Всичко да ми е близо, да мога да се разхождам. Определено Волгоград дава тази възможност. По града, по център може да се разходиш. Имаме си един прекрасен парк Бачиново. Имаме си зоопарк, имаме си след зоопарка един розариум. Лятото хубави плажове, аквапарк. Много ли от твоите колеги останаха в Волгоград след обучението си или ти си едно от изключенията? И от тези, които живеят в Благоевград, мисля, че една трета останаха. Има ли си предложение да отидеш в големи градове? В Англия миналата година. Ти си отказал предложение за работа в Англия, за да останеш в Волгоград. Много ли обичаш града или просто си патриот по принцип? Не, просто че съм, че тук ми е силата. Тук мога да се развивам, докато на друго място не бих се чувствал така, както се чувствам тук. А как се чувстваш тук? Прекрасно, сред свои хора. Лесно ли си намери работа след завършването? Да, някакъв невероятен късмет. Но сега никога не съм оставал без работа и то даже напротив имам прекалено много работа, от която не ми остава време за личен живот. Може би да, и това е една от причините, че си оставам все още тук. Имам супер много работа и съм си сред най-близките. А какви според теб са причините да имаш толкова работа? Когато завърших, имах предложение от 3 училища. И трите на територията на Волгоград. Може да разкажеш за самия град. Вароша. Там си има от край време състави, съответно имат кръжоци. Има за по литература, знам. Къде точно във Вароша е това? Има си тези отделни къщички, съответно преподаватели си наемат къщички и си правят там кръжоци. Ако е по проект е безплатно за децата, ако не е съответно децата плащат. По проект на общината. Значи общината дава проекти и субсидира тези проекти. Да, субсидира ги. Аз така поне съм чувал, че има доста спечелни проекти. Възможностите, които се дават сега на учениците, имало ли си ги преди? Колко? Преди 10 години си? Кръжоци, центрове в Вароша си съществуват. Аз бях ученик. Не съм нещо еднодневно. Имаш ли нещо за града, което искаш да кажеш? Моето мнение е, че се развива. Тук, дето в момента седиме като ученици, ние не сме стъпали тук, защото беше обрасло с някаква трева, то не се използваше въобще това място. Тук беше място, което само хора от ромското население може да срещнеш. А сега вече Американския университет направиха целият кемпус тук. Кауфланд отдолу направиха, Технополис съответно. Тази ерия тук в момента стана супер оживена. В началото на Стронско тези магазини, огромни техномаркет, муси бриклаж ги нямаше. Но като инфраструктура бая се раздвижи. Също Джеймс Баучер по мое време го нямаше. Джеймс Баучер като булевард? Да. Какво е било? Беше мини уличка.